Тук го вкарах на честна дума. Отвънка слънцето блести, погледалата, ама нищо се не вижда. Е, сега ще излезе навънка да видите какво става. Е, сега тук, ако видите нещо вътре, направо на седмо чувство го паркирам. Ви блести слънцето в очите и гледате в огледалото и не виждате нищо. Чак като влезете тук на сянка. Ама до тогава трябва да дойдете. И гледайте какво става на сляпо. Как се паркира. Дядови. Глен Рок взех. Взех Woodland и то не един, а два, защото в последния момент ми пращат още един. Пише Atlantic Pacific. Компанията там е Woodland. Обаче те правят твари и за тия. Аз не знам. И гледам, обаждам се на Босио. Викам, това същия адрес ли е, защото пише 325А, 325B. Той вика, да, ми викам Джои. Викам, остана ми още един пикап и си отивам. Той вика, не, вече имаш още два. И е сега, часът е 3.33. Аз правим обиколки по Елхърст. Трябва да хода на Грант. И по Грант да хода на една компания там, близо до 171. И така, как спи... На близо до Displain River Road. Те затварят в 4. Някакви пици трябва да взема. Не знам какви са тя пици. Ще стигнем, бе. 3.34. За още имам 15 минути до там. Яко караме. Лошо Седларов, много пушихме Седларов, много. В събота и два се отрових на Стенли, му изпуших цигарите и сега съм му обещал на 12-ти. На 12-ти ще му занеса една кутия, обещавам. Викам честна пионерска, викам обещал съм. И защото в петъка пуших, викам в събота няма да пуши, като пинахме и като ми се отвори глътка и почнах да пуша. И той беше най-близкият до мен и го взех цигарите през цялото време. Пуших от тайните. Сега по Грант, ето отгоре е 294. Нови платна, нови гради, всичко построено, направено както си трябва. Аре бе, и тук ли има просяк, бе? А, не, тук има някакъв закъсал, майче, да. Аха, веднага нали съм нависоко и виждам. Той е закъсал или са се ударили, обаче светофара стана красни и червенец. Ето това е 294-ката на южно направление, тук е Нортлейк, селото Нортлейк. Нататък, а от другата страна има емблема на Елмхърст, ето това. Те направо бетона, едно време с лето са ги такова робили. Тялкали се в камъка, а сега нямат. Направят една такова, как се казва, дървена или каквото и да е там някаква форма и после слагат бетона и айде става паметник на културата. Ето го, аз го виждам толкова къде е закъсал. Ето, вижте сега, народа не помага. Лош народ. На тя им закъсал Маздата. Тя е по-стара от Библията, по-стара от мен. И тук никой не помага. Ще седиш и те викат, а вика има толинг. Викай толинг, тапаци. Немат сърца тия тук хора. Е, мексиканците си помагат. О, БДЖ! Так, но БДЖ-то минават последните два локомотива. То ще да е дълъг. Отпред сигурно има три, от тия са последните, отзад два. И посредата един. Гарантирано поне 220 вагона.
ето този просит, той е пенсионер. Той е пенсионер, обаче в... прави се на просяк и тук в... ама иначе си пуши цигарка. В свободното време тук идва и проси на това на, на кръстовището на Манхайм и на Гранд. Всички са се изтарикатили. Той е хомлес бил. Еми дадох на другия вафлите ги дадох. А той носи и кръст като поп в дясната ръка. Един кръст и той католик, такъв католически, да ги благословява. Да ги благословява. Благословявам. Е, полиция, полиция. Заради това, че му дават пари. Бил е хомлес. В Америка системата е такава, че... Как да ви кажа? Но е, той е, айде, окей, ама ония горе, дето е на Елхърс и на това, ще взема да ида да го заснема в хотела и да го питам. Абе, брачет, ама такъв мазен тарикат е, аз съм го виждал отблизо, там, преди да се замине един мой приятел, 22-а година, там живееше в този хотел. Обаче не е Мотел 6, а е Best Western, мисля, че беше. Горе на Хигинс. Стана 3.42. Аз имам до там почти толкова, колкото до тук дойдох. Ама ще го направя, няма страшно. Гранд върви добре. Само че на изток, на запад, гледайте какво става. По-добре да не сте тук. На запад са два синджира роби. По клончарки, венове, пусове, полиция. Франклин парк, втора полиция. Тя им смениха... Преди по друг начин изглеждаше. Имаха сини пути, новите им коли са на бял фон. Новите им коли, да. Какви смеят си хората? Следващата е 25-та. След 25-та там има едни чупки преди линията и там трябва да влизам из тия сукаци. Местото е много тясно. Аз имам видео от преди няколко седмици там. Който гледа, сигурно не го е видял. Ето отсреща зеления надлез на БДЖ. Това е на Гранд след 25-то на източната страна. Там обикновено, когато вали дъжд, там се пълни с вода около метър до метър и половина. И този тук път го затварят. А сега ние ще направим тук ляв завой на Мартенс. Доктор Мартенс е компания много известна за обувки. Те правят хубави обувки. Те правят хубави обувки, обаче, как се казва, ето това, че го вземем с нас. Благоразумно се дръпна назад. Нема, затова каквото правите винаги очите отзад на ремаркето, да знаете къде е, какво ще вземете и защо ще го взимате. Аз затова и казвам, гадни сукаци са тук в тия Франклин парк. Часа е 3.47, до затварянето на компанията имам 13 минути. Да, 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 и дето сега тесен завой и след това лев завой и направо да си хвърлите въжето на врата. Сега тук, ако знаете колко е трудно за паркиране, доковете са едни коси на... към улицата, пред тях има коли. Дано да няма толкова, а има пак. Отивам да среща тия коли там, доковете са оттам. Можел Турко тук, тази кола тук, къде да се искат да правиме пикап? Кога да го направиме? 29.40. Нема такава компания, нема. Това е билдинга. CLR Storage. Ето тук, вижте къде са ги накачули тия топовете. Това като ти падне през главата, ама те са празни, те са леки. Като са пълни, толкова не могат турат. Те да турат две. Всичките минават и те благославят. Вика, аз познавам вашия диспетчер Боби. Викам, Боби е собственик на компанията, бе.
Викам, той ви е пратил най-добрия драйвер. Той вика, are you sure? Вика, тук ще паркираш ли? От първия път. От първия път и той вика, yes, I know now. Е, тоя мустанг е негов. И се заяви с мене, ама не знае, че мога да не кара мустанг. Първия път, 2 см разлика между този бъмпър, а той е точно на бъмпър. Ама много е келев дока, страшно. И тук мириши на такива вкусоти. Да, взимам 6 палети, някаква пица, не знам каква е. Или ингредиенти за пица. Как хубаво мириш. Направо да му се прияде на човек. Ако паркира, така ще му стисне ръката. Его мексиканеца. Превантивно си маха, викам му, мани си то мустанг, батка, обоя кола ще ти я ударат, его. Няма вече. Почнахме втори път. Как бръмчи мустангата. Втори опит. А сега напред. Трети опит. Поляка. Че паркират като мене, ама по шестък. На връба. На мексиканеца му викам, махни си мустанга от там, братче, че ядеш писаната хурка, ще ти удари некои убавата кола. Деле, то, ако знаете с... Ако знаете с какво разстояние паркира от дока на третия път. Не продължава с опитите. Отиде, гледа отзад. Продължава с опитите за паркиране. Четвърти, пети път. Я да видим сега дали е паркирал. Паркиравам от другата страна, сега трябва да иде. И от другата страна, къде сме, пак сме далече. Сега ще идам да му паркирам камиона на братчета. Гледайте, гледайте го. С една маневра го вкарах, е тука. С една маневра. Казах му, карай преди като излезнах, викам, внимавай, викам, караш, викам, успоредно на стената да си. Няма, батка, не слушат. Аз като им преподавах едно време уроци по шофиране, не щат да слушат. Сега ще му местат още една кола, за да мога на другите докове да иде. А камиона му падна въздуха и той сега не мога да мръдне. Ня въздуха и пак тръгваме в атака. Я да видим сега как ще направи. Мале, точно на две гуми разстояние от чертите. А, да. И нарочно измести лопашката. Като тия акселите там, осите са напред, камиона по-бързо се мърда, разбирате ли? Смисъл, по-бързо се изнася. 5-6, 6-та маневра. 7-ма маневра. То не е хубаво, човек. Аз не му се смея, ама да видите колко е криво. Гледай, гледайте какво става. Извади го. До сега маневрите не важат. Извади го и е, сега прави нови маневри. Започва нова маневра. Central Transport. Имаше едно време Central Freight. Браво! Браво, ама, че удариме стената. За какво правиме? Пак дърпаме напред. Е, това е, да видите. Защото аз набързо ги вкарвам и всеки си мисли, че това е лесно. А гледай го, братче, да какво прави. Гумите на десен вулан, опашката на лево,
камиона за от другата страна ще удари оградата. Айде напред пак, братчеда. Ама сега много като дърпа и завиваш и му си изнесе опашката и ще задере стената. Да. Сега какво правиме? Завихме го на джак и още не можем да го паркираме. Браво, Седларов, браво. Ти си герой, ама сега като го дръпне и пак излиза от линията. Ляве! Браво, бе, сети се най-накрая. Паркира 4 минути. До тук, добре. Ай сега дръпни напред. Е тия коли там, дед ги паркират, сега е една кола. Последния път беше там цялата редица коли. Я сега да видим как го направи. Вече да броя ли? 8-9 маневра. Измъчи се, човек. Десета маневра почваме. Дека се маха пикап. Пром пак го махна боси. Нема в последния момент да ми ги дава. Викам, аз ще я да го взема, ама... Нема проблем. Айде сега пикап. Тук имаме ли 6 палета? 1-1-1. 7-3 0-4-4. Взимаме ли го? Взимаме го. Взели сме го. Вътре в таблета е. Сега пише на босио, че се връщам. Ето тук в този квадрат. Стриц. На County Line Road. От тук догоре 45 мили в час излизам на грин и се прибирам в компанията. Компанията майка хранителница, която ми дава хляб. Минути дойдохме на грин и от тук започва Пенсилвил. Започването на Пенсилвил се обозначава с табела. Ние обаче отиваме в лявата лента, защото веднага трябва да завиваме в лявата в нашия квартал. Това е табелата. Ето и тук вагоните за колите. Пак са разтваряли, ама не е толкова пълно. Така, сега правим един ляв завой. В компанията. А ето това е Дени Девито. Аз току-що изгоних Бил.
Дени се приготвя да пуши цигара от Ванки, обаче трябваше да отваря портала за мен. Пристигнахме в RNM, в нашия отбор. Сега да видим, да намерим место стратегическо, където е. То се е върнал, върнал се с зъбите си, показва Албер. Направил си е зъби у Албания. Сега ще го снимам, като филмова звезда е. Тук има ли место за мене? 26-та врата, 27-ма ще бъде наш, едва ли не. Така, заключихме трейлера. Сезам, отвори се. Процедурата ви е позната. Мразя ги тея рулетни врати. Ужас. Та рампа се вдига точно както аз се вдигах сутринта. Бавно и с болка. А, така. И сега ще чакаме. Ето е голема душка. Винаги ходи така, мистър Карлос. И като си закачи раниците на два етажа и гледайте как му се мандърхерца раниците отзад. Там е много готен пич. Буенос диа, сеньор Карлос! Много е добър човек. Ка венга ги, уей! Ел гордеро! Венга ги, дескаргаме! А това е други мой човек, много мой човек. Сеньор Карлос ел гордеро де лага. De la Guatemala, guatemalteco. ¿Con quién estás hablando? Tiene estos seis cajas. Okay. Maneja la jarba y León. Dame un posición con número, por favor. Gracias, güey. Ah, no güey, ya estoy. Esto vi Wooddale. Pusnaje barrierite. Ама мен не ме хванаха, защото аз избягах по успоредната на линията път на... по успоредната... Really? You want me to go to cross the tracks? I gonna cross and you gonna get killed. Yeah, Rom, you deserve. Because you make me crazy. What trot?